И здравейте, пичове, аз съм Уидър.bg и тук до мен е Шутър.bg. Здрасти. Нещо. Едно. Почнахме. Сега мисля да сцепа малко идър. Не Пак се не получаваш. Добре, аре, What the fuck? първо ще убием ония... Да, там. ония жалкар. Умирай, задник. То нещо умира, ли? Умре, падна, yes. Аре, от половин част е цела! Да. От половин час... Падна под пеперудата, нещо прилично. Чек! То го сринах! Добре, то падна. Аз тебе от половин час те стрелям и не мога да... Падни от... Fuck yeah. Не можа да те гътна. Какви с тия радиоактивни яйца, бе? Чернобил ли беше тук? Не знам нищо. Умирай. Overfall. Имаш, what the fuck? Имаш и не лева. Не, тъпо, все пак. За мен е хубаво. Упс, fucking... Умри, ма не! Да! Добре, професионалист. Not fucking fair! Ще има ли пак? Да, ще бия този път. Аре в лоби 2, може да е друг мапа. Аз кликнах лоби 1. Добре. Чакай, дали мога с мене? Чакай, лоби 2. Не мога, кликни лоби 1. Аз съм в лоби 1. Миш. Окей, връщам се сега като започне битката. В момента снимаш ли? Да. Аз се върна като почне 20 секунди. Цели 20 секунди. Какво ли да прави през тези 20 секунди? Окей, хора, тук съм им още 13 секунди. Не се сдържах да снимам. И това, съм пич. Този път, ако не те бием направо... Да видите яките моменти, как се джъмпаме тук няко. Така и гледай това мухлю. Това и гледай го. За какво баш той е с мъжкия скин? Некав хей... What? Fuck! Убий го! Kill this noob. Kill. Fuck off! Yes! Аз прилагам стратегия отдолу. Що по мене? Падай ти, емо. Не, аз паднах директно из мапа! Само аз и тоя. Само истински професионалисти на арената. Той ще умре, защото аз ще го прецакам. Как можах да падна от целия мап? Бе. Не мога, мисля, че аз ще падна. Не бе, то ще ме бутне. Добре, момче, просто умри. Аз ще се върна като вие свършите. Върнах се и сега ще сцепа Уидър.bg. Ще му го върна тъпкано. What the fuck, то мап е тъпко. Watermelon! Диня. Motherfuckers. Падни. Nope. Не, аз да падна. Не, бутни го то хайдър. И аз си подрипам тук. Момчето не ще да падне. Ще падне, нали го знаеш? Пробвам се го сваля, ама не пада, гледай го какво... Не мене, бе! Дреже! Южелно! Али, Веско! Не! Не! Али, изпадах от мапа директно пак! Окей, връщаме с аз поне с следващия минигейм. И аз така, след малко се връщаме. Чакай да го видим колко е възможен. Аз го поснах вече, снимането. Окей, добре. Опа, motherfuckers. Паркор про! Да, наци про. Фък. Съм паркор про, не се е байте с мене, момчета. Аз съм да за паркор. Да кажем, че клавиатурата ми е спряла за малко. Да кажем, че съм прекалено добър и... Фак! Да кажем, че съм прекалено добър и фак! И да кажем само на моите тука... 30 зрители сигурно гледате това клипче, въпреки че в това момента. Ще има линк към профила на Shooter.bg, тъй наречения емо, за да се абонирате за него, ако ви кефи. Fuck this game! Bitch, nigga, move! Защо? Yes, motherfucker! Веско, виж! Хубаво ли ти е? Падах едно блокче точно. Мислях хубаво момче, но съм добре. Аз паднах точно едно блокче преди да се таком. И аз го минах онова. Звучи на хората си такви истерици тук съседите си. Искаш ли да го спрем и като го минеме тогава да го пуснем пак? Харесва фейловете. Фак! Харесва ми да фейлвам, приятно ми. Приятно ти е да фейлваш. Един от малкото хора, които... Само някакъв живота, само отивам при някакво момиче. Здравей, аз съм Велизар. И обичам да фейлвам в живота, кучко. Не! You motherfucking son of a bitch! Кажи го. Кое? Това, което ти го каза. На български ли? Не, просто как го каза. Добре звуча. Yes!
Аз знам как, аз имам опит в речквита. Аз имам повече. Гордо. Хайде! При теб съм уидър! Кристиан! Yes, минах го! Yes! Oh, motherfuckers! Yes, минах го, level 3. Who is number one? I'm behind you, bitch. Number 1. Макъл! Аз съм при те. Представи само седи са на някакъв трупа и вика детето ми бъде. Ау, фак! Опа. О, тук има водица. Чън, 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 чън. Тън, тън, тъдадан, тън, тъдадан, тън, тъдадан. Окей, това беше епик. После трябва да се фанеме за стълби. Ще трябва да стигна лево. Омага, бе! Не успях да се фана за някаква шиба на стълба. И аз не успях. Аз го минах, ама... Тъй като много брутален, знам хриба на микрофона, чува фак! Такива. Гордо. Фак! Да, ето. Кът някакъв жабок. Жабокът принц. Омага, бъгнах мапа. Омага. Това да си имаш модерен компютър. А? Викам това, да имаш модерен компютър. Не. Тръгнах да минавам през стената. Тази водичка тук само да я немаше. Охо, четвърто ниво, виждам го. Четвърто ниво, виждам го. Не, това е Веско. Не. О, Веско, ние трябва... Омага, сериозно ли? Това си чиста е бавка. What the fuck, къде съм аз? Ние го минахме. О, екстра. Не. Добре, това много мраза. Трябва да джъмпнем на ограда, това е много. Това е лесно. Това е най-забавното в паркур прото. Да, аз реших, че трябва да е директно да скипна част. Его е, мина го. Опа, motherfuckers. Опай! Ай, помислих, че ще падна. О, в някаква лава. Ей, чекай, не знаеш кой ми стана. О, мина го! Як ли Ей, те? аз минах, бе, в хел я много сме добри. Не, мишки. Не сме го минали. Какво? Викам, не сме го минали, имаш още малко. Ти ли падна, бе? Вау, не, он е друг. Не, аз падна! Реве ми се, човек, това всичко начало. Аз бях Evil Lev. Почти го минах и другото. Аз не ще си... Сега да правя, че ще взема се щупа. Майк! Добре, няма да съм. Добре, това трябва да търся това. Мисля, че го има на компютър. Аз в принцип винаги си държа то на ония дет прави пип, сеща се на компютъра да ми, защото някой път както игра някой мини гейминг се наложи. Аз не бих използвал някои от такива неща. Аз не казвам лоши думи никога просто. О, никога, нали? Днеска, понеже не те чух няколко пъти. Днеска... То само в клипчето го направих няколко пъти. Па за днеска да не говорим. Днеска... Брутален човек си. То така не забавя. О, мага, ти шипана ограда, дете някой те дал! Аз ще взема се върна като го мина това. Сега в момента съм... Просто ще получа някой инфаркт. Фак! Аз ще го спора, ако не го мина това последен път. И аз ще го мина при те, защото ти спали на бич. Фак, аз съм бич. Фак! Като говориме за бич. Не съм в бич, аз съм професионал. Аха, заради това аз просто никога не играя такива глупости. Ще се върна след малко. О, почти го минахме. Най-накрая сме на кочето. Той дали ще го мина? Шутър БГ го мина, motherfuckers! Не мога ли ми направо? Аз съм на 100 лева. Снимам. Най-накрая го минах след една година, И аз съм си още там. Сябен. Така, гледате ли внимателно как се прави? Ще скочи директно в входа. Омага, то ме върна назад! И мене имаше... Добре, върнаме точно на финиш. О, не, бе, ти как го направи, човек? Омага, как можах да го прескоча? Бе, ще се върнем след малко, Вижте, мина го. Уидър дали ще успее, дами и господа, и той успее да мине неговото ниво. Представяш само да върне назад. Да, това да ги падаш, някакъв рълбек. Значи, слушай ста, да така значи, едно тенцо ти при майка си казва на... Я пита, мамо, това момиче, що се казва Роза? Тая майка му казала, защото това майка и много обича рози. А мамо, аз защо се казвам Дики? И тя,
Много въпроси по час задаваш, момчета ми. I get it. You want the D, right? Клас. Не ти, принцип. Али некъв ми седи на... така, падни долу, Феликс. Некъв се казва Феликс. Не. А Феликс, PewDiePie, what the fuck, къде? Да, Ще напишеш, че PewDiePie участва в клипа хората, за да клик. Некъв сам маяк. And up there. О, Веско, виждам края! Виждай го. Да паднеш да ме. So evil. Да, знам. Старая се. Нихиле. Фак! Everyone hates. Окей, знаете ли какво ще направя? Ще се върна като стигна ей там. Също се отнася и за мен. Вижте Окей, това е до посека. къде стигнах. Ще стига си пил, че зрителите слушат така. Знаеш ли кой ще направя са? Това е последния опит, който прави, ако го фейлна, се отказвам. Да, за мен се отнася също. Само докато стигна пак до там. Имам предвид. Почти стъпих тук и... Мисля, че това е края на клипчето, нали? Всеки прави последен опит. Добре. Много съм добре, много съм добре. Чакай, не мърдай, ще заснема. Човек, Ще заснема отстрани. загинаха ме търс по скайпа. Ето го, дами. Не, малка ти! Лузър! Малко. Рейдж квит. Знаеш кой е виновен? Така. Бич! Окей, стига. Достатъчно за това. Ако това пиче, ако не иска да получа някой инфаркт, някой тук инсулт, ще е по-добре да спра да снимам и ще има други епизоди с Емо. Не забравяйте да се абонирате за мен и за Емо. Той пич прави готин survival, аз го гледам. Така. Прави, че крипище. Окей. И... Айде, ето виж там момиче. Емо минава, пада. Айде, чао! Чао, пиче! Това бяха ShooterBG и WitherBG. Бай!